Няма аварийни, сигурно чубяне. Горе да иди по резервара, вече се качи. Няма да качива ти. За да чакат там, не е добре работа. Пауза ли да правят? Баш там. Айде! По-малко почва да ни влиза големия кур. Тук по-малко почва да ни влиза с главата и раменете се намърда целия кур. Какъв е това? О, Боже! Съм най-големия лекар. Да. О, Боже! Такъв лекар няма като мен никакъв. Нищо Ангелово ми гледа на живо. Наренце, тате! Николай Димчев, тук семейно ме гледат мен. Айде, почваме да едем кура сега тук. Гледай го колко е голямо. Как да се разминиш, бе? Видя ли колко федник е? Мама, видева и буклуците видева. Заминавайте за Украина и да не сте се върнали. Самолета ще падна вода пати. Мама, видева и буклуците видева. Така ще ли го направят? Ще направите моя кур. Още има да си караме тук и да иде в суваме и вие да си мълчите. И трябва другите пари да ги вкарате другаде някъде. Това къде го правиха е добре. Това е добре, ама ти ще нататък. Това е до бензиностанцията и ставаш. Дано да падне самолета в морето. И да нямате пояс. Не мога да плуват. Остана в Брестник, имаше ли яка музика? Ангел Ламбов къртише ли саксофон? Хари Асенов кларинет, Гагарин? Да ева, майка му не можа да ида. За утре ли? Днеска, бе? Днеска. Колю трябва да е там да е бил. Аз все едно, че съм в Украина. Честно ви казвам, поглед. Сега ще видите, все едно, че минаваме Украина. Тук става интересно. Тук сега виж какво става, гледай. Гледай кой големи фендеци. Толкова ли нямат пари, бе, да ева вашата мама, да ева, бе. Дано Господ да ла прибере на този хубав ден. Погледни. Толкова ли нямат пари един камион да изсипат тук, два камиона? Толкова ли нямат пари? Тие пари, дед ги открадате за лекарства, ще ги дадете и на доктори, бе. Погледни какъв път, погледни. Тодор Тодоров ли беше?
Георги се на Враца ще хапнеме. Ще хапнем. Да се сменим и да хапнем и да хапнем набързо и няма да правим 45 направо газ. Гледай какво се. Та услуга. Тук влезнеш ли там, виж направо са оставили резервуари, гледай. Онен ден тук беше изкъртил резервуар. Това са откачени хора. Това как може бе да еба вашата майка да еба? Мама ви да еба, дано Господ да ме накаже с... да ни казвам. Днеска няма да въпсувам, ама утре виж какво става, утре. Днеска такъв празник пак. Че няма трафик толкова. Ако има... Гледай какво става, гледай какво става, гледай. Разбери, резервуара отива. И герколери, всичко събира. Мамичката ви, покуците ви да еба. Щяха да го оправят, идваха. Оне мисир па Киро го возиха тука, чак чала ми правиха тука. Знаеш какво става? И фърлите един камион, ма да ваева в педалите, да ваева умрели. Един камион фърлите тука, майка ви да еба и загубили откачени педалици. Чак министъра идва, чалъми, така ще направим, ще направите му едър тия кур. Нищо няма да направите ви. Нищо няма да направите ви. До 11 ви остана още някакъв ден и да няма. Още някакъв ден ви остана и няма да има. Пайдано, като тръгнете до Украина да падне самолет. Той на 100% ще падне. Ти се смееш, ма слушай, аз какво ти кажа. Може ли толкова пари им даваме? Виж винет, виж това зеленото свети. Гледай, там машинка винаги плаща. И да караме по такива макадани. Гледай, какво става. Гледай. О, майко. Трафик няма, мой човек, какво става? Ти знаеш какво става за мен друг път е тук? Ще фаро има сам, гледай. Знаеш как ги светна вечерта ден отпреди. Да може да виждаме фендеците. Да еба вашата майка, Мама ви да еба като Петър Поп Ангелов съм скиора. Гледай, Марти, гледай какво става тук, гледай, тяхната майка да еба и буклуците да еба. Гледайте, буклуци! Това са го асфалтирали, ама какво са асфалтирали? Само това и другото. Само да турят по един камион, да турят отгоре с някакъв хубав чакъл и пак става. Какво е? Ние не искаме да караме по автобан. Погледни какво е това. Това какво е това? Еба ли му майката колко е целият участък? Гледай колко е? Знаеш какво целиш, какво става? Гледай. Гледай та колко е, та гледай. Майко, та кога оцелиш,
Ева, вашата мама и буклуците ви да ева, да го. Ти знаеш един тук... Гледай. Оле, май, гледата, виж, и другата виж. Ако легнеш вътре, не може да влиза. Къде ще? Малко само ще ми се вижда корем. Ти не знам, тук могат да гледат риби. Гледай го това. Майко, мила майчице. Искам да гледате пътищата в България. Гледай. Това са пътища в БГ. Ето. Отиват да бършат на другите газовете. Мама ви и буклуци да има. Сега като ва изгонят, ще ми обършите кура. Сега като ва изгонят, да видите как ще ва изгонят на 11. Малко ви остана и тогава да идете Стефан Янев, като стане премиер, как ще го прави пътя. Погледи, това път ли е, бе? Боже мили Господи. Тук гуми прави. Това прави гума, гледай го, от другата си. Враченеца му прави гумата оттатък, виж го. Ми ударил да е, ще я прави. Ще я прави, като го ударил, как няма да я прави. Го враченеца гума прави колегата. В този зор му трябва и гума да прави. Че педарастите няма такъв, само крадат пари и са грижовни, за другите хора грижовни. Малко и остана грижата. Сега скоро ще видите пътнико свирен, пътнико млад. Има една песен. Бай, кръпците ви дева. Такова е ужас. Качете го в YouTube това. Качете го в YouTube. Аз не разбирам. YouTube, TikTok, Микток, Instagram, всичкото да гледат хората. Какви пътища ги имаме ние в България? Майка ви дева, откачана дева. Гледай. Оле, майко, ти представи си тук за какво става? Чакай, дева е в льо. Минато остава. Бах му майката мръсна. Ти гледай там, гледай. Какъв улял, как ще минавам аз? Чай да дигам нагоре, чакай да еба вашата майка да еба. Кирил Петков, вижте са, пидераси умрели. Вижте са, буклуци. Вижте са всичките буклуци, за какво става въпрос. Гледайте, буклуци. Дигна ли? Дигнах, ама той ще удари отдолу. Ето и аз влезнах в дупката. Болно надкрачва я, тая е малко на диагонал там. Япа! Това ли заслужаваме ние, такива работи да караме? Вашата майка да еба. Майката ще ви се ебе скоро на вас, бъдете сигурни. Ние сега се мъчим, ама скоро и вас ще ва изгонят и вие се мъчите. Майко мило. Вай. Япа. Оф. Има се пак има. Министъра едва, Гошо. Министъра тук правиха челъби, нашки и буклуци са, бе. Ева мама им буклуците им да ева на тия буклуци, бе. Така ще направим, така ще ми направите, да майка ви газа ще направите. Нищо няма да направите, пътя да ва няма. Всичките марш до един да ва няма. Само гледате да седнете на стола да еба вашата мама и буклуците ви да ебат. Да седнете на стола, да ми седнете на кура. Гледай какво става. Още има сега долу. Това как има такива безочливи хора, аз не мога да ги разбера. Това ако е някъде другаде, това направо хората ще умрат от срам, бе. А те преди да го пуснат от тук го ремонтираха още цялото. Гледай. Какво го ремонтираха, бе? Какво го ремонтираха? Оня Джумбел Бойко Борисов откраде парите, монтираха, кура ми монтираха. Майко...
Искам да гледате най-хубавия път на България. Гледайте. Полицаите да гледат, моите приятели, пътна полиция. Който иска да гледат. Аз не лъжа, аз ви показвам. Ето. Почва на изчакване се. Един от тук, един от тук. Сега гледай какво става тук. У нея нищо не бяха, сега нищо. Какви фендеци има? Гледайте сега тук. Искам да гледате хубаво. Еба, вашата мама, дева и буклуците ви, дева. Как не ва е срам, бе? Боша, тук имаше някакви големи фендеци. Ето тук долу са светло. Нали? И сега ще се могат да спират тук. По един се развилява. Ти трябва да видиш на 45 градуса, иначе не става. Не, аз трябва пак да го дигам. Ти нищо не ще опре. Ще опре, да? Е, тук са най-големите, нали? Тук. След завод. Тук сега левия. То левия е след това на десния завод, долу са най-големите. Хела. И тук почват са книзма. Гледай, он ги заобикаля, гледай. Няма, то се е ударил нещо, затова е спрял на срещу. То няма къде да спре. Дали? Ударил е. Той е ударил или гуманите коли, или нещо ударил отдолу. Сега било да му е текнала и нафтата и тогава веки ще го голям филм. Искам да гледате хубаво и да го качите. Искам да го качите хубаво, да се гледа какви пидераси имаме ние управници. Майко, огън ще ги гори тия педераси. Огън! Знаеш какво значи огън ще ги гори? Гледай го, румънец е изял кура. Гума е пукнал сигурно. Или е ударил резерв. Що ме е пуснал криковите? Гледай го. Краката ще пусне. Гума е отишло. А? Гума. Гума. Еми ще удари гумата, как няма да удари? Гледай, гледай. Гледай какво става тук. Ела, тук се бъде там до завоя, там на завоя е най-голямата. Яма. Гледай, гледай, он е как лажи, гледай, гледай, в дупките влиза, гледай. Оле, майко. Яма. Виждате ли България? Нашите заинтригуваните деца за украинци, деца заинтригувани, да могат да крадете пари. Мама ви деба и парите ще ги видите при скрив макарон. Това как могат да наземат тия хора в Европейския съюз? Аз направо не мога да си го помисля. Сега е там долу, наши виж какво става. Някакъв е разлял нафта. Някакъв е скъсал това, гледай. Нафта е, да? Ей, как мириши. Някакъв е скъсал резервуара. Сега като се разнесе и тръгни да качваш бейда да видиш към. Те вземат да буксуват сега. Как мириш на нафта. Еми ще удари. Ще удари. Как няма да удари? Почваме половин час долу на долната тук. Айде. Да. Искам да гледате хубаво. Искам хубаво да гледате, да видите аз дали псувам безпричинно. Да видите каква България, какви педераси имаме ние управници. Ти свеж не си ли палил? Аз ще им запаля, ама днеска нямаше за умрелите, аз ще да им паля. Днеска, съжалявам, днеска те гледаха клипа, днеска за умрелите нямало, да право са покрити. Иначе ще да ги опра аз. Виждате ли за какви буклуци става въпрос управници? А? Сега тук има една голяма. Грижовните нашите буклуци. Мама ви деева, мръсни кучета деева. Малко ви остана, скоро ще ма фаните за кура. Сега искам да видите дупката, за какво става въпрос и после искам това всичко в TikTok да го качите, във всичко, в където какво съществува. Инстаграм, Телеграм. Гледай какво става, гледай. Гледай какво става, гледай. Гледай го човека, скъса резервуара. Гледай какво става, гледай. Скъса резервуара и отиде му нафтата. И какво ще правим се? И тук е много опасно.
Това живот ли е, Гошо? Сега тук долу е... Това живот ли е, бе, майка ви дева и буклуците ви дева? Това е шофьорлък ли е това според вас? Това е ако е шофьорлък, аз ще удържа кура. Ба, вашата мама да ева. Това са на изчакване на уния големите, да? Да, там са размерни, то не става. Ти трябва да ги надкрачвам ли? Кой ще ги прави? Трябва в ляво, на 45 градуса, да миниш и така става. Ба ти знаеш, ако удари отдолу, тя всичко ще изтече. Адло, всичко ми е, знаеш колко е ниско. На Марс няма, ама тук има. Те скоро си отиват крадливите буклуци. Малко им остана. Няма кой да ги търпи тия буклуци. Да си фащат пътя и да си отиват на майка си в путката всичките буклуци. Ще ходят тук да ни се подиграват на нас. Ще ви еба майката и буклуци долни. Мама ви да еба винетка ли ни си плащаме да ви еба майката и буклуците долни? Намираме се в Украйна. Майко, гледай какво става, Артик. Почай да иде нататък малко. Оф. Чак идва Кирил Петков, тук се прави на интересен да еба и педала ти мръсен да еба. То на транспорта и той идва. Транспорта и той се прави тук на някакъв интересен вашкарник и той. Имал пари на майка му, газа имал пари. Не, нямал пари за това. Ама нямал пари за един, тук нямат пари. Да накарат от някъде другаде, да накарат при Свогена. Какво се излагат от тук да накарат? Абито много му дреме, сега ще направи резервуара и там. Няма страшно. Ого. Да еба и глупаците, да еба крадливи, да еба. Ей, да дойде този ден да ги изгонят тия педали. Ако ни играя с бяла рокля кючек, ще ме заплюете. Честно ти казвам. Надявам на жената от булката, дед беше. Ако не играм кючек по къси гащи, ще видиш. Гледай това, какво е това, бе? Гледай го поляка как ще се намърда вътре. Гледай се. Гледай поляка, гледай. Той е висок, той не го бърка. Той е, защото е с големи гуми. Майко... Ти гледай тук ако влезеш. Гошо, на къде сме тук? Изчакай ги тези да минути в ляво. Аз няма да ида там, аз ще ударя тук. Не, от тук в ляво. Откачи тези двете. Приятно гледане, нали? Добре изглежда. Чакай, това е. Яба! Той гледал къде е застанал. Ей, мама, една кодома. Това е по-лошо от митницата на Свиленград. Тук не е свещи, тук ще им запаля направо всичките свещи на църквата, казвам ти. Всичките свещи, ако ни ги запаля на църквата, като са примерно, ще се смяна името.
може това да ни ги направите тия буклуци, бе? Как може, бе? Как може тия буклуци мръсни, бе? Нямал пари, ми като нямаш пари, огън да те гори. Хич да нямаш дано. Хич да нямаш, стотинки да нямаш. Това е 1 час минаваме този път, бе, ей. Май свърши вече. Там долу имаше едната и май хвърляха на един трошляк за си хвърля. Тук след малко ценилата точно. Гледай. Що ли е? Хвърлиха трошляк, те са го изкарали към. Майка ви долна дева. Знам ги, аз ги заобикалям и тях. Знам ги. Да им еба майката. Сега ще изгасне интернета, тук, знаеш ли? Да караме тук. Тук да караме. Те каровци минават през... Значи от Свогиза насам можеш да видиш, от тук нататък не можеш да видиш. Една свещ ли? По една. Какво е една свещ? Аз направо цял вечер манастира ще свети. Ще видиш сместите. Това е вашата мама и буклуците ви. Това работа ли? Тя дупки гоне, гледа нафтата му изтече много колко двама гуми правят. Баба ви майката. Сега с тебе да вземем да правим гуми. Ще на тия педараси им е толкова акъл. Колкото по-надбиваш, ще платиш глобата. Ще платиш глобата, не ми, мама ви деба и буклуците. Ще тура украински номера, майка ви ще еба. Украински номера нищо не плащаш. Да. Да знаеш, да. И на леката кола ще тура и ще карам 200. Конето как се разкарат варички от липерни. Ого, някакъв турче така ще ги закара с хладилника, че
останат само на коне. Как може са така? То хайвани, знаеш, ако се поплаши, знаеш какво ще стане? Със сигурно, те си тук върват и хитварят. Първа се тихо. Гледай го, гледай колко е фендеци, гледай. Това ако го цели, смятай, ще ти остане само една пломба в устата. Гледай, гледай, гледай какво стане. Да се уреди живи и здрави, да сме първи, да сме се върне за легионите. Така трябва да направиш. Да натваря да го изкарам до капитана, ще се върне. Да, и вече и да го оставиш там, ти ми стоиш 3-4 дена, някъде така на по-хубаво място да ни по-канибарат и това. Няма къде. Там до Лукан, вътре в хладилницата, не знаеш, има до Лукантата, там отсреща срещу магазина, там някой да бъде. Ще има някой да отвърля по него. Ти ако си с такова на лесо, ако няма отива си си минава, за да няма и 2 часа вкъщи. Да, това е по-сладко. Разбираш? Или ще кажеш на шефа, ще кажеш да натвари с зелена пломба. Зелена пломба бързо си отива. Часа на ултрата изкарват. Не, 10 и после малко и не е като 80 часа, да знаеш. 70, последно 72. Ти? Да, 12 напред.
Зелена пломба ли? Не, си. 12 на пенджер. 12 на пенджера, 72 на лундата. Твоята майка е. 100 часа ли? С нафтата. И 9 часа минаване сме там. Бати майка. Ти тук за 4 дена отиваш до 5 и се връщаш, да го договоря, бе. Хакерите, това да го качите в YouTube, да знаете. Това да го качите, да видят какви педараси, какви дупки, за какво става въпрос. Той на къде да караш? Трябва да се удариш него, да не видиш през дупката. Тия камиони от 2 години и половина, 3 годишни няма, на 2 години и половина стана на 20 години камион. Те не могат да издържат колкото се караш с старите. Това се разцепи. Старото Волво, петицата, направо по 2 милиона и кара и няма мърдане. От ферибота ли слянаха, бе, дева, мама ви дева, бе? От ферибота ли слянаха? Вие го не се семен засилен? Слушай, чакай. Дискордия да го галя. Мамата му е ба. Тя колата е качената, Гошо, нали знаеш? Както го научиш да се ебе, така ще се ебе. И после което както го научи.
Рага и Томи, мъжа ми е в коми. Чакай, тук че много опасно, някой умрел мангал, тук с някой колело. Знам, да ги еба в майката, да ги еба. Знам ги и тук. Таралехчето. Не можа да го смачка, ама някой ще го смачка. И аз не можа да го смачка, ама някой ще го смачка. Видя ли къв голям? И бах неговата мама. Видяхте ли таралеже? Видяхте моя дъртия кур. Таралеже, видяхте ли колков е голям? Същия кур, Гошо. Толкова се на Враца и той е път. Не бе, това са пидераси хора. Пидераси. Па това на Враца направо ще минаваме през града, честно. И това ли мога да ги запълнат тия тук? Мама ви да еба. Това не е от цигара. Апи, мапиле, какви са? Мама ви да еба и буклуците, дано скоро да имате мраморна плоча сянка да ви пази. Мамичката ви и буклуците ви да еба. Мраморна плоча сянка да ви пази, дано да имате такова нещо. Вашата майка ева. Чекай, аз сега се включва направо. Чикай това, бе! Ти майка да откача. Ей, дай газа. Той сигурно това има нитро. Айде, новачене! Много дълъг ще стане клипа. Айде да го изключа вече то клип, че не ми се занимава повече с глупости. Сега искам това да го качите в YouTube, в TikTok, в Миг, където имате възможност, искам да го качите това. Да гледат хората какви пидераси имаме управници.